Даваме думата на премиера Бойко Борисов по една от любимите му теми – енергетиката! Гледаме пресконференция на Бойко Борисов след срещата му с президента Путин, засегнала и проекта Южен поток. Всички мероприятия и в най-така пак казвам хладните времена, министрите ми винаги са участвали. Вице-премиера Дончев, Теменушка Петкова. Кой? Теменушка Петкова. Май премиерът ще купува нова риза на министъра на енергетиката Теменушка Петкова, след като я прекръсти на... Теменушка Петкова. Може Борисов да е гладен и да си е мислил за една вкусна Петкова суджук. Имам високо кръвно, а суджук не ям. Явно е мислял за нещо по-важно. Не, сигурно. Ви припомня, че когато Путин дойде, подписахме големия шлем, Белене, Южен потак. Станали дума за руски газ и енергетика, от високото напрежение родните политици бъркат името не само на министър. Теменушка Петкова. Ами на... Президента Путев. Дано, въпреки тези грешки на езика, България си остане за Русия. Надежден газоразпределителен център. В момента пиши ми история, я категория. Теменушка Петкова. Президента Путев. Надежден газоразпределителен център. Румка, да. Можеш ли да кажеш тази скороговорка? Коя? Петкова и Путин поток плетат през три потока, преплитат, плетете потока, плетете, само не го оплитайте.